Магистърската програма по здравен менеджмент и медико-социални грижи към факултета по обществено здравеопазване на Медицинския университет Варна дава задълбочени знания в областта на стратегическото управление и контролинг, икономика, организация и финансиране на лечебни заведения, здравни проекти, менеджмент на конфликтите и човешки ресурси, промоция на здравето, лекарствена политика и други. Съвсем естествено реших, че е необходимо да надградя моите знания, като в областта на здравеопазването, като запиша да уча здравен менеджмент. Това беше причината съответно да запиша специалността в Медицинския университет Варна. Относно екипът от преподаватели, мога да кажа, че те са високо ерудирани всички личности. Също така, те са с специалисти, следователи в областта си. Голяма част от тях са с международен опит в сферата, в която работят, като преподават и в чуждестранни университети. Тяхна основна цел е не само да представят чисто теоретично знанията на студентите, в това число и аз където бях, а и практически умения да ни бъдат предоставени и практически умения. Във времето създадохме много така приятни професионални отношения, които в последствие прераснаха в едно добро партньорство. Госпожо Белчева, застъпените в учебния план дисциплини отговарят ли на реалните потребности от знания и умения за един бъдещ здравен менеджер? Определено смятам, че дисциплините, които ние изучавахме в областта на менеджмента, на общественото здраве, икономически дисциплини също имахме включени, социални и правни науки. Всичките те допринасят за създаването на едни професионалисти, които да могат адекватно да работят на този изключително динамичен, променящ се и специфичен пазар, какъвто е здравеопазването. Благодарение на моя курс на обучение, който изкарах в Медицинския университет Варна, успешно успях да се реализирам като менеджер вече 10 години на една от най-големите частни дерматологични клиники в град Варна и в региона. Господин Дипчиков, какво ви насочи към магистърската програма по здравен менеджмент? Избрах да изучавам специално здравен менеджмент и медико-социални грижи, водени основно от два аспекта. От една страна, поради желанието ми да надградя икономическото образование, което притежавам, съзнание в здравната сфера, придобити в един от най-елитните университети в страната, както и поради причината, че придобитите знания по здравен менеджмент биха били изключително полезни в изпълнението на ежедневните ми ангажименти в професионално отношение. Човек записва магистратура абсолютно осъзнато и целенасочено. Оправдаха ли се първоначалните ви очаквания с това, което видяхте в учебния план и заложените там дисциплини? Лично според мен учебния план е изключително добре структуриран и отговаря на реалните потребности в реалния живот и професионалните ангажименти на всеки един здравен менеджер. Дори в настоящата ситуация на пандемия от COVID-19, считам, че е така организиран, че по никакъв начин не е в ущърб на студента. Лекциите и упражненията се провеждат в специализирана платформа, с която Медицинския университет Варна разполага за неприсъствено обучение. Преподавателския екип също са изключително подготвени в това отношение и се умяват да организират учебния план така, че да не се чувства разлика между присъствената и неприсъствената форма на обучение. Считам, че познанията, които се придобиват и заложеното за обучение в учебния план, би било полезно в всяка една професия и специалност в здравната сфера. Дава широк поглед на това как протича както управлението, така и самото функциониране на едно здравно заведение, така че да, считам, че е полезно. През годините назад така моята история е свързана с управленчески модел и съм била част от доста организации, било то
работещи на доброволен принцип, но това ми показа, че работата в екип се нуждае от едно по-специално, по-специален начин, по който да обърнем внимание. Управленческия модел всъщност ни обяснява по какъв начин ние да виждаме ситуацията от един друг ъгъл. Какво бихте препоръчала на други ваши колеги, дипломирани лекари, които все още се двоумят дали би им била полезна тази магистратура и дали да надградят своите познания с една магистърска програма по здравен мениджмънт? Според мен тази магистърска програма е от полза на всички колеги, които са завършили специалност медицина или дентална медицина, работят в екип, намират се в голяма клиника и им се налага да общуват с други хора, защото благодарение на този модел, този начин на обучение, който ние всъщност усвояваме чрез тази дисциплина, ние можем да се поставим на друго място и да видим каква е гледната точка на нашите колеги, на управителите на медицинските звена, в които работим. И мисля, че това е изключително полезно, защото много често си задаваме въпроса защо това се случва по този начин. А здравния мениджмънт и медико-социалните грижи всъщност ни дават всички отговори, които на нас са ни нужни. И вече можем сами да си обясним дадена ситуация, защо сме били поставени в нея.